През лятото, през лятото листата на дърветата пожълтяват и падат. Вярно ли или не? Вярно, правилно. През зимата мечката и таралежа спят. Вярно или не? Вярно. Растенията не обичат светлина и топлина. Вярно ли не? Не обичат светлина и топлина. Не е вярно, разбира се. Дъгата се появява само тогава, когато вали дъжд и грее слънце. Вярно, добре. Юнай, ако внесем гитарата нежен човек, той няма да се стои. Не е вярно, добре. Ловците правят хранилки за дивите животни през зимата. Вярно ли? Ловците, вярно, разбира се. През пролетта Юнай птиците отлитат на юг. Току-що момчета от синя отбор обича да ловите една точка, защото пречите на вашата света. И през есента, читко, децата не тръгват на училище. Вярно ли? Ще набия. Вярно е, според читко, през есента, децата не тръгват на училище. Добре. А познавате ли вашия роден град? Познаваме кой е нашия роден град? Севлиево. Познаваме ли Севлиево? Хайде седнете си, момчета. Сега ще ви показвам картинки, а вие ще кажете кое е това, което виждате на картинката. Право на игра има само по един от отбор. Аз ще показвам кой, вие няма да ставате прав, няма да виждате ръце и няма да говорите. И така, въпрос към вас. Добре, показвам ви картинката. Аз не знам кой да отговори. Марки, какво е това? Киното, което се намира къде? Тя помощ от отбора. Име? Читалище развитие. Браво на мимето. Хайде сега. Това е... Който знае, дига ръка. Ако някой знае, може да вдигне ръка и нищо повече. Защото да не чувам, че не нещо много. Хайде, какво е това? Да го видим и никога. Казва. Кажете то. Момчета, всички момчета. Смейте какво е това. Часовник атакуе, няма да часовник атакуе, ако знака така да ви вие ще знаете ли кое е това? Сашо, гледай там бе. Центъра, новия център на града. НДК. Какво е това, Петре? Сашо. Това е НДК? Слушай, Божидаре. Паметника на свободата, момчета и момичета. Малко по-сложен въпрос. Кажи, Марти. Това е музея, право на Марти. И за вас остана последната картинка. Кажи ти. Там дори ти кажи право на Християна. Добре. Познаваме Севлиево, а познаваме ли България? Така. Сашо, гледай там. Започвам да задавам въпроси за България. На това. Обаче, дайте ли да ви помогни, който Защо? Ела. Ти ще държиш картата, ама хубаво, две ръце. Вие сядате и си Така ли продължаваме? Въпрос към червените. Коя е най-дългата планина в България, която е разделена две? Коя е планината? Покажи на картата. Браво! Въпрос към вас. Само дигате ръка. Коя? И на това въпрос няма да отговорите,
Коя е най-високата планина в България? Крилома, намери на картата. Браво! Тук винаги няма да мърдаш. Ти си стойката на картата. Коя, Червенички, коя е най-дългата река? Най-дългата река в България. Покажи на картата. Добре. Как се казва нашето море? Име? Черно моря на мисля. Браво, и след като се справите с картата, всички знаете, че всяка държава има герб, знаме и химн. Сега единия отбор ще получи гербове експертини. Получавате гербовете на 4 държави. Искам без да говорите, ще ви помоля да изберете само този, който е на България. А в това време червеничките получават знамената на 4 държави и трябва да намерят знамето. Намерите ли го? Браво! Сега е високо горе, ние сме готови. Ние също сме готови. Сашо! Давай, Сашко, дигай ръка. Миша Ангела, заповядай. Алек и Коко. Скажите. Добре, Миша и Коко. Пепчо, ако обичаш. Сега. Алек, а вие имате кой ще рисува от вас отбор? Костето ще рисува. Вие двамата, Алек и Мишето, ще получите по един пътен знак. Но няма да го показвате на Мишето и на Костето. Ще им го обясните, а те ще трябва да го нарисуват по вашите обяснения.
А вие ще трябва да кажете какво означава нашия. Сега я не обяснявай. Обяснявай на Костко какво да рисува, не му го показвай. Какво трябва да нарисува? Значи къв е колело. Какво да нарисуваме? Какъв цвят е кръгът? Какъв на цвят триъгълник? Ама кое къде? Вижте, цвят на колело. Иди ги слушай. Але, иди слушай, тя обяснява на нас. Трябва да нарисува червен триъгълник. Вижте. Без да вижте, червен триъгълник. Как е възможно? Червен триъгълник. Добре. Сега вече нарисува сега какво? Браво. Всичкото мачове Ще разбрах, човек върви на пешеходна пътека и всичкото на човека му е черно. Добре, идеално се рисува. Да. А вие мислете как казвате, какво означава това? Не, да помня, добре, ние сме готови. Покажи пътния знак, ще ходим. Ето, това е нашия пътен знак. Какво означава вашия знак? Мисля, отбора. Какво означава